Нека да зададем следната задача. Необходимо е да разположите разходи на едно домакинство, аналогични са разходите на една фирма, може да са повече и по-големи, но е необходимо да ги разположите в Excel. Ще направим една таблица, в която ще имаме разход, съответно сума, и в тази таблица ще сложим разхода за ток, разхода за вода, кабелна телевизия, интернет, да речем наем и транспорт. Съответно за първия месец януари тока може да е 120 лева, водата 9 лева, кабелната телевизия 24 лева, интернета отделно 10 лева, имаме 160 лева наем и 120 лева транспорт. Тези данни могат да се сумират с AutoSum и ето резултата за януари месец. Ако тук напишем месец януари, то резултата за януари месец можем да обобщим заедно с останалите месеци в отделни листове. В случая лист 62 ще го наречем януари. Ще копираме данните в друг лист, защото обичайно един от начините на разполагане на данни е да сложите във всеки лист по една таблица. Така е по-лесно, така могат да ги попълват различни хора, а в край на кращата месеца го попълваме 30 дни или някъде на края на месеца. В февруари ще сложим тук месец февруари. Съответно променяме сумите, да речем за транспорт е по-малка, таксата, тока е по-малко, водата е малко повече, общата сума е 388 лева. По този начин лесно може да изградите една информация с отделни таблици, в които да публикувате или сумирате отделните разходи. Нека да запишем само таблиците за януари и февруари и да добавим една нова таблица, която е обобщена. Тоест, това е годишен разход, в който годишен разход ще сложим месец и сума. Тук ще сложим месец януари. Знаете ли, че можем да провлачим или да копираме месеците, така че те да се увеличат? Би трябвало януари би трябвало да се увеличават ето април, май, ноември до декември. И съответно в Excel може да прехвърляме данни между отделните листове и с равно да вземем сумата от листа в януари 443 лева, за февруари с равно да вземем от месец февруари и по този начин да си създадем нова справка, в която са отделните суми. Накрая да сумираме цялата информация на годишна база. Тези цифри могат да се форматират в лева, да се форматират и в отделните таблици, като би било добре в момента, в който създавате първата таблица, тогава да форматирате всичко, защото видяхте как с едно провлачване много лесно копирахме таблицата от януари в февруари. И беше необходимо само да променим името на месеца. Ето годишния разход е общата сума. Така, при добавяне на нови месеци и при прехвърляне на данните от новите месеци в тази таблица ще имаме обща сума. Това е единия тривиален начин, който много често се ползва, но той е твърде стар. В този начин видяхте изграждане на таблица, сумиране на данни,
съответно въвеждане на данни, обобщаване на данни в един лист. Този начин е твърде стар и сега ще направим същото, но в по-съвременен начин, в който ще създадем списък. Тоест ще наименоваме един лист разходи и в този лист ще добавим едно поле за дата. Съответно ще сложим рамка на това поле, ще изтрием обобщената информация и да речем тока си го плащате на 12 януари 2020, водата я плащате на 18 януари 2020, кабелната на 20 януари 2020, заедно с нея плащате наема и тока и транспортните разходи, примерно на 30 януари 2020 си ги плащате. Това са карти за пътуване или нещо друго. Тъй като листа разходи, който добавихме, ще го отсветим в червено, ще бъде сумарен лист. В него ще сложим списък и ще добавим в този списък данните от следващия месец. Ето, просто копирам данните, само че тук пише 11 февруари 2020. Да речем, водата съм е платил на 12 февруари 2020, на 21 февруари 2020 съм платил кабелната, интернета и наема и на 30, айде няма да имаме 30 февруари, 28 февруари 2020 сме платили транспорта. Съответно, помните ли цифрите какви бяха? Нека да вземем цифрите от другата таблица. В този случай, ето февруари месец, в този случай разходите са абсолютно еднакви и те върват един след друг. Но да речем, на 28 февруари 2020 имате непредвиден разход, да речем ремонт автомобил, който ви е 250 лева. След това продължаваме следващия месец. На 4 март 2020 заплащате, да речем, ток 65 лева. Форматираме надолу, за да може таблицата да изглежда добре. И по този начин в един списък просто въвеждаме разходите един след друг. Този списък може да му се добави филтър. Чрез филтъра да се сортира, например да се сортира по дати, да се сортира по най-висока или най-малка сума, да се сортира по типове разходи или пак да върнем по дати. Така че можем по всяко време да добавим стар разход тук. Каква е разликата? В единия начин, в отделни листове въвеждаме отделните данни и накрая трябва с една обща таблица да ги обобщим и имаме само за всеки месец само резултатите. Т.е. общата сума. Ако трябва да направим справка колко ни е тока всеки месец, колко ни е водата всеки месец, това става по-сложно. Докато в този списък, който видяхте, можем да обобщим данните, като ги филтрираме, сортираме или ще ви покажем как ще направим пивот таблица. Тук ще добавим едно поле за месец. В него, чрез една функция текст, ще добавим информация за месеца. Тоест, ще сложим пресмятане на месеца спрямо датата, която сме ползвали. Включително ще развием филтъра, така че да обхване и тази таблица. И можем да си филтрираме. Да речем, да покажем само месец февруари. Това са не разходите за февруари. Или да се върнем да покажем целия списък. Но до тук с простите неща. Този начин, освен лесна възможност за добавяне на разходи, има възможност да направим чрез пивот таблица,
която ще сложим тук до него. Справка, която ще бъде по разходи, по месеци и сума. Ето гледайте как изглежда общата сума. При това можем да форматираме данните да бъдат в лева, да форматираме таблицата и по този начин много бързо да си направим отделна справка. Да видим януари месец, общата сума е 434 лева, февруари малко повече, март все още имаме 65 лева и обща сума имаме